О, Не пак. Ужас. а, а. Абе, прибери, това е тайна, бе. Да. А, ела тук, ей, мангал. Мангал. Ела тук, бе. Това отива горе. Той телевизор е фъл. Пу! Ще ми вземеш дедовия. Не. О! Я виж, тук има... Виж кой има тук, бе? Имаш джакузи. То много плитко е. Това е тъмън за зимата, топла водичка. Хубава работа. Не, спри. Това е тайна, бе. Върни го тук, върни материала, мангал. Мангал. Ела тук, манго. Ела тук, Дай материала, бе. Дай материала, мангал. То скрадна коза. Ама. Чак. Да, чакай.